Дори имахме заявки от 4-5 държави, но нещата знаете как се стекаха, така че отлагаме го за следващата първа възможност. Разбира се, имаме и амбиция да направим и един голям световен форум. Ще почнем в сферата на европейския, на ЮЕК, тъй като сега ще ви кажа цифрата, тя шокира. Когато е световна гимнастрада, участниците са над 25 000, а когато е към ЮЕК, участниците са в рамките на 7-8 000. Естествено, избираме да тръгнем с тази по-малка бройка, макар че хич не е малка, за да набираме постепенно опит. В момента наблюдаваме състезателката на Левски триадица Алина Коломиец. Уважаеми зрители, междувременно оценката на Стина Николова за въже 20 и 100. Чудесно. Мисля, че би могла за още да има основания да желая по-висока оценка, тъй като композициите изцяло отговарят на изискванията за това да има високи стойности в работа с уреда, което е бригадата D3 и D4. Всъщност вече имат нови наименования, но работа с уреда. Това е техниката с уреда. Големите изхвърляния, рисковете, ситната техника, разбира се, всяко едно трябва да отговаря на критерии, които са упоменати в правилника. Лесно ли е да се съдейства без фишове?